Здравейте, намираме се пред търговско-сервизният комплекс на Auto France 3000, за да ви представим напълно електрическото Renault Zoe. Поставили сме нашия тестови автомобил на зарядна станция на Schneider Electric 22 кВт, която зарежда батериите за 1 час, за да изминем 120 км. На разположение са и зарядни станции с 11 кВт, с които ще можем да заредим автомобила за същия пробег приблизително за 2 часа. Компанията Schneider Electric е официален партньор на Renault в нашата страна и разполага с много различни зарядни станции. Зарядните станции EV-Link са с различен капацитет от 3 до 7 кВт и са много удобен вариант за използване и в частни домове, защото те могат да се свържат директно към захранващите табла. Всички станции от гамата са съвместими с умни системи, такива за сграден или енергиен менеджмент, и могат да бъдат наблюдавани отделно. Освен това са готови да бъдат интегрирани към билинг система, за да се заплаща ползваната енергия, ако ползвателят има нужда от това. Възможностите за зареждане на Zoe са наистина много сериозни, защото можем да заредим автомобила от стандартен wallbox за приблизително 8 часа и с тока, който сме получили в батериите, да изминем 300 км. Като цяло, капацитета на новите батерии позволява да бъдат направени 395 км, но разбира се с много внимателно каране. Освен това, автомобилът разполага с възможности от по-силни зарядни станции, по-специализирани зарядни станции, 50 кВт, бъде зареден достатъчно ток в батериите, за да бъдат изминати приблизително 150 км за около 30 минути. Така че възможностите са наистина големи. В момента автомобилът се зарежда от зарядна станция с променлив ток тип 2, но новото Zoe позволява и зареждане от станция с прав ток от така наречения комбо тип. Zoe се предлага в три нива на оборудване, като базовата цена в нашата страна е приблизително 58 000 лева. Да, не са малко пари. България е една от малкото страни, в които държавата по никакъв начин не субсидира, не подпомага с някакви специфични бонуси покупката на напълно електрически автомобил. Пътното поведение на Zoe е много приятно, много динамично, разбира се, защото автомобилът разполага с 136 конски сили мощност, но в същото време има 245 Нм въртящ момент, които са на разположение с натискането на педала на гъста. Интересно е това, че колата се движи в стандартен режим и режим за допълнително зареждане, по-активно зареждане на батерията. И тогава в него би могла да се управлява реално с натискането само на педала на гъста, тъй като за да генерира по-голямо количество енергия в батериите, автомобила сам спира, движението му е по-малко динамично, но за сметка на това пробега би могъл да бъде удължен. Zoe се предлага и с по-малък електрически двигател, с 108 конски сили мощност, 225 Нм въртящ момент, като с по-слабия двигател автомобилът е в по-низките нива на оборудване, докато с по-силния 136 конски сили двигател е в средното и високото ниво на оборудване. Колата се контролира много добре,
типично поведение на един удобен градски автомобил. Мястото зад волана е повече от достатъчно. В крайна сметка, Зоя тежи приблизително малко над 1,5 тона, което дава една допълнителна инертност, но тя съвсем не е неприятна и трудна за овладяване. Опитах се на няколко пъти да намеря начин, по който да притисна малко повече колата, но в крайна сметка тя реагира съвсем умерено, съвсем спокойно. Колата е отлично оборудвана с всички модерни системи за безопасност и подпомагане при управлението, като следене на движението в пътната лента, разпознаване на пътните знаци, поява на информацията за тях върху таблото, проследяване на наличие на автомобил в мъртвата зона и така нататък. Върху централното табло е разположена системата EasyLink, по-скоро панела на EasyLink, 9,3 инча диагонал на този панел, върху който се изобразява цялата информация за движението на автомобила. Тук е и картината от навигацията, която е на TomTom. Освен това, разбира се, чрез връзките, които автомобила притежава, би могъл да създаде Renault Link, бихте могли през Google да зададете конкретна точка, до която искате да стигнете и цялата свързаност на автомобила да подпомогне допълнително движението ви по време на използването на Zoe. Приятно впечатление прави централния панел, който се намира зад волана, с цялата информация, която е налична върху него, свързана с работата конкретно на задвижващата система в момента, показане пътя на електрическата енергия към батериите, към двигателя или обратно. Всеки би могъл спокойно да следи режима, в който управлява автомобил, от гледна точка на създаване или използване на електрическа енергия. Допълнително зад волана са поставени устройства, с които да се управлява силата на звука, т.е. улеснен е в максимална степен човека, който се намира зад волана при получаването на информацията, при нейното използване и управление на процесите в колата. Приятно впечатление, типично за модерните автомобили на Renault, правят големите бутони, с които се управлява микроклимата в автомобила, с така ясните цифри, точно каква е температурата, и те са в така една хармония с компонентите на таблото като цяло. Материалите са добри, но това вече не бива да бъде специално упоменавано при автомобилите на компанията. Zoe с 4 врати, реални 4 места, на шофьорската седалка е комфортно, с достатъчно място. Самите седалки не са особено специални в крайна сметка, но достатъчно удобни за ежедневното използване на този автомобил. На задните седалки пък има и достатъчно място за пътуване. Багажника също разполага с пространство, което позволява поставянето на багаж. При положение наистина, че с едно зареждане на батериите биха могли да бъдат изминати приблизително почти 400 км. Това е важна информация. Външно, новото Zoe би могло да бъде отличено на пътя веднага със своя много модерен, много приятен дизайн. С едни спортно-елегантни линии, с характерни за Renault черти, като например голямото лого, голямата емблема върху радиаторната решетка, която тук, разбира се, е много фиктивна. Фаровете, общия силует на автомобила е такъв, че му придава една много приятна линия като цяло. Дължината на колата е малко над 4 метра и тя е един съвсем класически автомобил в средния клас, градски автомобил, но с възможности за наистина добро използване и в движение извън града, защото и пробега, за който специално трябва да се обърне внимание при проявяване на интерес към подобен автомобил, е наистина доста сериозен.